Започнах този лекционен цикъл с думите, че според мен пиесата на Уилям Шекспир Ромео и Джулиета трябва да бъде мислена като криминална драма. Сега ще направя кратко отклонение и ще ви представя 9-те криминални схеми, които аз познавам. Може би те са повече, може би вие ще сетите за някоя друга, но аз откроих тези 9. Взела съм ги от класическите криминални романи, тези на Конан Дойл, Честъртън с неговия отец Браун и преди всичко от Агата Кристи. Тя с нейните над 60 романа е разработила повечето от схемите, за които след малко ще стане дума. И така, първата схема това е, има един малък кръг от заподозрени, да речем 4 души играят бридж, един от тях пада убит, и трябва да се разкрие кой от другите трима е убиеца. Такава е схемата в първите 6-7 романа на Агата Кристи. Втория вид криминална схема, това е когато има един малък кръг от заподозрени, но убиецът се оказва странично лице. Това е пощальон, случайен гост, някой, който ние изобщо не забелязваме, защото неговите мотиви са крайно неочевидни. Третата схема, това е когато убиецът е и жертвата. Това се случва, да речем, в романа на Агата Кристи от 39-та година «10 малки негърчета». Четвъртата схема, това е когато убийство изобщо е нямало. Има я тази схема и при Агата Кристи. Аз за първи път съм я прочела в пиесата на Лев Толстой, издадена след неговата смърт. За първи път на театрална сцена е поставена през 1910-11 година от Немирович Данченко и Станиславски. Става дума за пиесата «Живия труп». Тоест, убитият инсценира всъщност своето убийство. Убийство не е имало. Петата схема, която аз познавам, това е когато авторът е самият убиец, т.е. повествователят търси себе си. При Агата Кристи това е романът Алиби или убийство на Роджера Кройд. Шестата схема, това е когато всички заподозрени 10-12 човека са виновни. Това се случва, да речем, в романа «Убийство в Ориент Експрес», когато Пуаро подозира всички и открива, че всички те са наговорили и са убили жертвата. Седмия случай, това е когато убиецът се оказва зрителят. Аз съм прочела тази схема в една пиеса, известна е като «Инспектор Гул». Това е пиеса от 1945 година. Един от героите излиза на сцената, посочва към зрителите и казва: «Вие сте виновни». Осмата схема е разработена от Достоевски в неговия роман от 1866 година «Престъпление и наказание», където в първата част става ясно кой е убитият, кой е убиецът, защо е убил, как е убил. Всичко това се разкрива в самото начало и следва много интересния въпрос и какво от това. Тук има един нюанс, на който вие може би не сте обръщали внимание, когато сте чели романа, а то е, че пристава в неформален разговор с Разколников му казва, че има срещу него един скрит, неочевиден довод и му казва: разкрий се сам, защото аз имам една палъчка-махалъчка, така се изразява героят, и аз ще те изоблича, така че по-добре сам се разкри. Какво има предвид пристава? А според мен това е камео на самия Достоевски, т.е. той знае нещо, което останалите не знаят, не е очевидно. Какво знае той? И не това не е блъв. Той знае, че Свидригайлов, а знаете Шкловски нарича Свидригайлов сянката на Разколников, та този Свидригайлов, живеейки в съседната на Разколников стая, през стената е чул изповедта на Разколников и той знае какво е направил Разколников. Така че не пристава казва истината, това не е блъв, но в следващата глава се случва нещо много странно. Този единствен свидетел, Свидригайлов, умира, застрелва се. Ето това е един много неочакван ход в този много странна детективска история, която ни представя Достоевски. Това е
осмата сюжетна схема, която аз познавам в криминален роман. И деветата отново съм видяла при руски автор, само че съвремен, Александра Маринина. Много често в нейните романи така се оказва, че когато престъплението е извършено, то е престъпление, когато се разкрива, вече не е престъпление. Тоест, минало е някакво време, законът се е променил, ситуацията е друга и това, което се е считало първо за престъпление, вече не може да бъде разглеждано като такова. Тоест, криминалното деяние от миналото вече не е криминално деяние. Това са девете схеми, които аз по своя учителски маниер така разчленявам. Пак казвам, вие може би се досещате за някоя друга, която на мен в момента не ми идва на ум. А сега да се върнем към Шекспировата пиеса и да разгледаме така наречения кръг от заподозрени. Шекспир предлага съвсем нова схема. Шекспир предлага съвсем...